Здравейте! Как сте днес? Ще ви споделя повече за триъгълника на здравето, както го наричаме комбинацията от 3 основни продукта за имунитет. Дават се на дечица, които ходят на ясла, на градина, на училище. Възрастните също може да ги взимаме, особено когато ходим на работа в офис и сме или другаде, където с повече хора се виждаме. И е важно да се подкрепим като имунитет, особено в зимните месеци. Така, трите продукта са от една страна Coactive 3. Това е коластра от пасични крави, която е обогатена с ацидофилус, пробиотик за тънкото черво и пикочополовата система и също така лактоферин. Защо е важна коластрата или Coactive 3? Защото съдържа над 20 вида антитела срещу различни бактерии и вируси и така ни помага по-бързо да се справим, като ни дава пасивен имунитет на готово. Също така можем да я ползваме за капки, изправим си капки за нос, специални, защото антибактериална. Също така може да се дъвче и да убива бактериите директно още в зародиш в устата. И третото, което можем да ползваме, освен за пиене, е правим си една специална антибактериална кашичка с коластра, мед, омеги и куркума. Другото, което е важно да знаем, че имунитета ни, коластрата дава пасивен имунитет на готово, а нашия активен имунитет, който ни е вграден, можем да подкрепим или с зелена енергия, или с течна афа. Каква е разликата? Зелената енергия има афа-водорасли, органична спирулина и сок от органична люцерна. Тя е по-подходяща за имунитет, има много микроелементи, минерали и ни подпомага да сами да се справяме. Тоест, тя активира нашата имунна система. И не точно като имуностимулант, а имуномодулатор. Тоест, дава всичко необходимо на клетките ни в имунната, които работят като част от имунната ни система, да се активират при наличие на атака. Това е активен имунитет. Течната афа също спомага за това. Разликата е, че в течната афа има червени и черни боровинки, освен афа-водораслите. Има доста антиоксиданти и също много полезни минерали и витамини. По-подходяща е за по-темпераментни дечица, които нямат нужда от допълнителна енергия. И също така, ако срещнете трудности в даването, много големи трудности в даването на капсулките, защото тя е течна, има си пипетка, може да се изсипе, също така в лъжичка има лек сладък вкус. Така, това е втората част от триъгълника на здравето и третата, което са омегите. Какво правят омегите и защо са толкова важни? Първо, защото омеги ние не произвеждаме като собствен организъм. Нашето тяло няма как да си произведе омеги. Единственият начин да си ги добавим е чрез храната. Нали така? Може да се разтърсите в кои храни има омеги. Това, което предлага Aquasource като готово решение, е 2 вида. Есенциални масни киселини, които са от студено пресовани семена и ядки. Няма риба в тях. И другия вариант е течното злато, което е основно от растения и различни видове водорасли. Също няма риба в тях, нали, да не се бърка с рибено масло. Не се притеснявайте, дори за вегани и вегетарианци също са много подходящи. Каква е разликата? Освен в съставките, в течното злато има и омега-7. В есенциалните масни киселини има 3, 6 и 9. В течното злато има омега-7 допълнително и витамин D3. Затова е подходящо повече за есенно-зимния период, когато витамин D трудно си синтезираме от слънцето, поради спецификата на географията. Омегите заздравяват нашите лигавици отвътре, носоглътката, гърлото, чревния тракт, така ни предпазват от бактериите, за да не може да проникнат в кръвта ни. И така,
Триъгълника на здравето е изключително важен. От една страна за здравяване на легавиците с омегите, от друга страна активиране на собствения ни имунитет или по-скоро даване на всичко необходимо нашия имунитет да се справи, когато има нужда. И третото е готов имунитет, който си взимаме от коластрата. Ако имате въпроси, пишете ми. Всичко добро! Хубав ден!